Здравейте, аз съм Тео Чапилов. Това е рубриката Go Movies, където с приятели си говорим за филми. И това е Дими Деянски, стендъп комик, болен фен на Star Wars. И темата естествено е една. Как се чувстваш след новия Star Wars, който гледахме току-що? Добре ми е, много ми харесва. Аз лично съм човек, който когато Star Wars излезе на кино, го гледа докато го дават по кината. Така че тази вечер ще бъда отново в киното. Много ми харесва тона, с който почнахме това. Имаме нови столчета и така да. В тях се чувстваме като в едно истинско предаване. Как си? Вашите как се гледаха ли те Star Wars? Те очепил с трудните въпроси. Но да, Star Wars, да. Никога не ми стига колко време е по кината. Последния път, като реша да го гледам, и той е свършил без искам. И вече в Замунда. Да. Пък не е също. Но, да, аз го гледам, докато го дадат на кино. Не може да спойваме, за съжаление, така че трябва да се ограничим само до емоционални ревюта. Иначе много неща, това много ми хареса, защото то по едно време сюжета толкова се оплете, че ти имаш и предложение всъщност да направим... Ние ще го направим, аз получих преди малко телетекст от колегите, от апаратната. Ще има наистина публикувана на сайта, на уебсайта в интернет, на HiCom Magazine. Самият. .com. Infograf.com. Точно така, www. преди. Ще има инфографика с родословното дърво на всички в Star Wars. Това е много важно помагало. Освен това, нали ще го направим на български смисъл да си е Лилинчо, Шуренайка. На Рей, Шурея, на Чичо му на Люк, тето му дължат аренда там за Moist Farming-а, дет не си е платил сапарта в носките за годината. Всичко ще покрили, всичко ще е разбираемо, ще бъде на български език. Няма повече да... Много оплетено, в смисъл аз не мога да се оправя вече. Всички се оказаха роднини на роднини. То бива шуробаджанащина в този сериал, но... Така е, да. Очевидно. Хора плакаха в залата, между другото. Имаше много, много възмутени хора. Имаше, аз може би, защото ги бях ударил малко, но... Ма те си плакаха по детството, имам чувството, не толкова за качеството на филма. Защото... Да, много хора изпадат в носталгия, много хора се чувстват като филмови критици. И на мен ми е много трудно да му кажа на Генчо в Павликени, просто да си пие бирата и че знаем, че той направи едно 21 много по-добри Star Wars от Star Wars-овете, които гледаме, но аз се чух с колегите от LA и те казаха благодарим ви, България, за София, фидбека. Много ви благодарим, но сме окей, справяме се, няма нужда, ще ви викнем, ако ни трябва ново предаване, как да си правиш сам домашна ракия. Застави. Добре, спомниш ли си първия момент, в който се сблъска до този прекрасен филм? Да, първият момент, в който Star Wars беше представен в живота ми, беше благодарение на баща ми, който ме заведе 90-те години, мерси, тата, това е за тебе. Той ме заведе 90-те години на релаунч на Star Wars в НДК, в зала 1, разбира се. И помня тази прожекция. Да, много е странно, едно време в зала 1 се гледаха филми, не се случваха разни други събития, които не са за зала 1. И отидохме в зала 1, която изглежда като космически кораб. Тя е почти космически кораб. Влезехме вътре, беше фул на макс, имаше хора, за първи път виждах над 5000 човека на едно място. Имаше хора, които бяха седнали в местата из алеите между седалките. И излезе продуцента на Star Wars наживо и каза, аз тогава не го разпознах кой, защото съм на 8, обаче излезе и каза, че всъщност всичките премиери на Star Wars се излучат в момента по целия свят по едно и също време, това е традицията. И в България беше с най-голямата гледаемост. Готиното беше, че накрая на всичкото горе, след като свърши филма, който на мен ми махна главата от всякъде, като излезехме навънка и се оказа, че има някаква комета, която точно тогава минаваше над България, като излезехме от НДК и можеше да се гледа кометата и беше просто... Wow. Само не се прибрахме в, нали, някъде в орбита да живеем, а си отидохме в Овче купол. Само това беше един, с което ме държеше на Земята. Кой ти беше любимия герой? Любимия герой ми беше и ще ми бъде завинаги Хан Соло, тъй като той е от България. И... Тоест Емоджия. Да, той е човек, който знае, кара на газ. Ако трябва месите бойлер, ще дойде да ти помогне. Има уртак, който е космат. Да, той си истински българин. Не вярва в неща като силата, обаче сигурно спръзнува там коледата на силата, нали? Смисъл, но... подаръци, чу и подаръци. Ако падна някой лев, да. И сила вози, да. И всичко вози. За Велик ден си чукат си яйца, иначе не вярвам в силата. Нека, ако иска да идва, аз съм познал броя, че си тече. Да. Но, да, всъщност, нали, сега голямата битка между феновете е новия Star Wars, стария Star Wars, защо новия бил като стария, не знам си какво, ама... Ти проблема е, че ние вече сме Star Wars, ние сме дърти вече, смисъл, едно време са си били същата глупост, сме били по-малки най-вероятно.
имаше една свобода, която франчайза, докато беше само Лукас, нали, можеше да си позволи, само че тя тази свобода се изкерифекче в един момент и стана прекалено много власт само за Лукас човека. Да, и то доказа и прекалено много кокаин за него също. Смисъл, успеха го провали. Старите епизоди, както ги нарича хората, всъщност те са една по-дълбока целокупност от идеи от доста хора от киното. И не е само той. И той не е бил вече задължен, нали, от разни рестрикции. Примерно в, нали, на Дисни не може да има кръв, с убийствата трябва малко по-полекичко. И защото все пак имат сериозни акционери, те накрая филма да свърши така, че майките от Америка, като влезат във форума, да кажат: моите деца много се радват на Star Wars, много е весело, много е семейно. Защото ако накрая, нали, има абсолютно някакъв по-катаклизмичен завършък. Всички знаем съдбата на Fight Club, който е мислен като семейен филм от маркетолозите. Отиват американските семейства. И в крайна сметка... И в крайна сметка си оказа най-големия провал в бокс офиса. Освен на DVD-та, където на DVD-та чупи. Да, на DVD-та с хората се качат на вена. Но да, точно така, защото аз много си го мислех, нали, чисто професионално. Аз не мога да измисля по-добър финал от това. Наистина. Смисля, защото той така... Нали, има хора, които ще са недоволни, винаги някой ще е недоволен, това сме сигурни за всеки филм, обаче недоволните са много малък процент и наистина си имаш такъв логически завършък. Какво ще пожелаете на нашите зрители? На нашите зрители ще пожелая да вярват в себе си и никога не се отказват. Нека силата бъде с вас. И Хан Соло не би го казал по-добре. Аз между другото, знаеш какво ми е големия проблем с това? Това ще си го кажа, ако иска да го ползват хората. Че едно време, като бяхме малки, аз исках да съм джедай и да се оженя за принцеса Лея. А сега те двете са в едно и това ме обърква. Не мога, е така, накрая ще се оженя за себе си, както е в истинския живот.